Здравейте, килъри! Аз съм Мартин Трифонов по Прякор Кеша. Намираме се в Matrix Gym и днес ще поговорим за това как да си избереме боксови ръкавици. Ако останете до края на видеото, ще имате доста информация. Ръкавиците основно биват изработени от външната си част, биват изработени от два материала. Естествена кожа и синтетична кожа. Ръкавиците, които са от естествена кожа, обикновено са малко по-скъпи и обикновено издържат по-дълго време. Тези, които са от синтетична кожа, имат проблеми обикновено на шевовете не им издържат и кожата много бързо се напуква. Разбира се, има и ръкавици, които са от синтетична кожа, които са много качествени, но там цената е доста по-различна. Сега, относно размера на ръкавиците. Ръкавиците размерите се определят в унции и биват примерно 8 унции, 10 унции, 12 унции, 14 и 16. Това са тия най-стандартните размери. Сега, как да си подбереме какъв размер ръкавици да си купиме? Така, като обърнем на почти всички компании, на опаковката, която ви е в магазина, има някъде скала, на почти всички казвам. Ето да кажем сега, тук имаме една скала. Да видим, така, ето, как да си избереме размер ръкавици. Ако ние сме до 50 кг, 8 унции. Ако сме повече от 50 кг, както виждаме, към 60 като отидеме, си избираме 10 унции. Ако сме по-тежки, между 60 и 70 си избираме 12 унции, между съответно 70 и 80 си избираме 14 унции и съответно от 80 до 90 си взимаме 16 унции. Каква е моята препоръка относно ръкавиците? Ръкавиците за деца, ако децата са до 50-60 кг, 10 или 12 унции. За жени мисля, че 12 унции е доста добър вариант. И за мъже между 14 и 16 унции. Може би 14 унции е най-често срещаната и най-често ползваната ръкавица като размер за мъже. И да бъдат изработени от естествена кожа е препоръчително.